Появата на асаните в ранните етапи от развитието на йога е свързано с определен духовен стремеж. Както в съвременния свят хората патентоват определена методика, патентоват определен продукт, патентоват определена идея, така и в древността реализираните учители са оформили тяхното познание в една завършена система, в една функционална система, където всичките отделни елементи са работили заедно и са помагали на практикуващия да достигне определена степен на духовна реализация. Поради тази причина в последствие много от ползите в йога са се превърнали като средство за контакт и начин за взаимодействие с духът на тези велики и реализирани учители. Затова и можем съвсем спокойно да кажем, че във всяка една йога поза има заключен определен физиологичен, но също така духовен и дори бих казал мистичен смисъл. По този начин, когато практикуващите изпълняват дадена поза, те успяват да се свържат с учителя или с този аспект на божественото или с този елемент, феномен природен, който стои зад позата. Поради тази причина и, както вече споменах, е много важно да се познават имената и произхода на позите. Защото когато говорим, примерно, за поза кобра, или за поза лъв, или за поза гарване, или за поза костенурка, ние не говорим за случайни животни, не говорим за произволни животни. Говорим за конкретен лъв, говорим за конкретна костенурка, говорим за конкретен гарван. По същия начин, когато говорим, примерно, в поза планина, както се малко ще коментираме, не говорим за планините по принцип, а говорим за конкретна планина. Първата от позите, които ще разгледаме, е поза Тадасана. Тадасана е поза планина, тъй като самата дума Тада означава планина. Асана означава стоене или седеж или място, където седим и практикуваме. Асана е и постелката за медитация, постелката за практика. Тоест, мястото, където седим и самото седене означават асана. Асама щити, другото име на същата поза, вече произлиза от думата сама, което означава равен или балансиран. Планините и особено планината Хималайте и планината Меру са двете мистични планини. В Индия има различни, разбира се, има повече от една планини, но за индийците, за ведическата култура, Хималайте е най-специалната планина. Мястото, където бог Шива живее, там се намира връх Кайлаш, като се предполага, че на Кайлаш неговата така мистична опител на Шива се намира на Кайлаш. Той там живее с неговите последователи, така в едно паралелно измерение, да го наречем, заедно с Парвати, неговата така безсмъртна и вечна спътница. Така че позата планина, освен че дава, ни позволява да култивираме стабилност, баланс, заземеност най-вече, качествата, които са характерни за образа, за представата за планината, но в същото време и ни насочва към конкретно място, т.е. насочва ни към един от изворите на йога, тъй като Шива е един от най-мощните проводници на йогийската култура. Следващата поза, която ще коментирам, това е позата дърво, Врикшасана, на каменна резба от 7 век, открита в Махабали Пурам. Може да се види фигура, която изобразява йогин, стоящ на един крак. Това до голяма степен може да ни даде представа, че тази поза още в 7 век е била позната и е била практикувана. Тоест, с голяма достоверност можем да я приемем за една от най-ранно познатите и записани и отбелязани като археологически артефакт пози. В древността тази поза е била част от медитативния комплекс асани, тъй като някои аскети са седяли дълго време, на практика часове, без да мърдат в тази поза. Както има други пози, като например обърнати пози, стойка на глава и така нататък, които също са били много характерни и много разпознаваеми за ранните йоги. Малко по-късно в това експозе ще коментирам и
още една поза, която е всъщност обърнатото дърво, която може би е била така най-често чужденците, когато са навлизали в Индия, много често са виждали мистици, аскети да седят в тази поза. Поза дърво Врикшасана, освен че дава тази устойчивост, която, нали, тази заземеност и в същото време устойчивост, която има дърветата, тъй като ако планината тя е монолитна и никога не помръдва и седи като фундамент, върху който всичко останало стъпва, то дървото, въпреки че също е заземено и свързано директно с земята, то има и една определена степен на подвижност, на пластичност, на баланс дори, която, нали, се култивира чрез практикуването на тази поза. От друга страна, когато говорим за врикшите, за дърветата, трябва също така да имаме предвид, че във ведическата култура дървото е изключително мистично като растение. Думата врикша като цяло произлиза от вишура. И това означава разпространяващ се в природата или широко разпространен. Името на Бог Вишну произлиза от същият корен, тъй като самия Вишнус е този аспект на Божественото, който присъства в всеки един отделен елемент на битието. Почитането на дърветата е практика открита в почти всички древни култури по света. В древната литература, ведическа литература, се споменава калпа врикша, или дървото, което изпълнява желания. Също така се споменава и чайтаня врикша, което пък е дървото, което предпазва като чадър. Буда и Тритханкара, велик адепт на джайните, са били свързани до голяма степен с дърветата. Според Буда, дърветата, растенията, животните са много близки до природата на човека. Разбира се, на много места в индийския субконтинент можем да намерим отделни племена или отделни субкултури, които са почитали и обожествявали дърветата. В Рамаяна, един от най-така емблематичните ведически епоси, се споменава, нали, че майка Сита обикаля голямото дърво Баниян, което също е много свещено и много специално за ведическата култура, което се намира на брега, това дърво се е намирало на брега на река Калинди. По този начин тя изпълнява, нали, директна заръка от своя съпруг Шри Рама. В Махабхарата се говори за растения и дървета, които са били почитани от хората. В Бхагавад-гита Кришна дава ясна препратка и отново използва аналогията с дърво, което е обърнато с корените нагоре и с клоните надолу, нали, за да символизира връзката между божествения, невидимия свят и земния свят. Но може би едно от свещените и емблематични дървета, това е, и по-скоро растение да кажем, това е тулси, което е един форма на босилек, но така свещен, обреден, ритуален босилек. И това растение, тулси, се приема, че то самото е форма Тулси Деви. Тулси Деви е една от така най-големите, най-отдадените привържени последователки на Бог Кришна. И тя приема формата на растение, именно за да може да му осигури нужната защита, да оформи едно пространство, където да може той да изпълни своите така божествени предопределености, да го наречем божествени дейности. И до ден днешен вайшнавите не могат да изпълнят ритуал без да предложат, нали, да изпълнят пуджа, литургия или каквато и да е форма на богослужение, без да предложат в дар листо или парченца кора или цветче от тулси. Примерите за растения, които са свързани с определени божества или форми на божественото във ведическата култура, са изключително много. Ще дам пример само за няколко. Лотос, разбира се, поза лотос Падмасана е толкова емблематична за практиката на йога. Е пряко свързана с растението лотос. Лотоса се приема, че той израства от тялото и по-специално от пъпа на Бог Вишну. Дървото Кадамба, то пък се смята, че расте от ръката на Кандарипа, което, нали, дървото Вата е създадено от водача на якшите, така определен тип митични същества. Датурата расте от гърдите на Шива. Паласата пък расте от дясната страна на Бог Яма, бога на смъртта. Вилвата расте пряко свързана с богинята Лакшми и така нататък. Има много растения, които са пряко свързани с божественото.
Затова е много важно, нали, да разберем до каква степен, нали, дървото е специално важно и че практикувайки ползата дърво, ние не само подобряваме на нашия баланс, но ние се свързваме с този аспект на растението, който ни позволява да влезнем в контакт с божественото, което стои зад него. И на много места, например, вилва, растението вилва, да речем, то се използва по време на церемониите на офарингите към Бог Шива, също както Тулси се използва по време на церемониите и офарингите към Бог Вишну. Тоест, свързвайки се, задържайки в съзнанието си това конкретно растение и практикувайки полза дърво, ние можем да насочим нашата практика в тази посока, във връзка с конкретен аспект на божественото. Следващата полза, която ще коментирам, това е ползата риба или мацясана. Тази полза има няколко различни разновидности на изпълнение, но те всички са свързани с Матсия Аватар. Матсия Аватар, това е първото въплъщение на Бог Вишну. Това е най-ранната му форма, която той приема непосредствено след сътворението. И тази риба, тази мация служи за... Бог Вишну приема формата на риба, за да може да спаси първите хора от потопа. Защото във всяка една древна цивилизация, древна култура, древна митология, митът за потопа присъства. И във ведическата си форма този потоп застрашава първите хора и Бог Вишну приема тази форма, за да може чрез този начин да помогне и да спаси Ман, първият човек. Друга лесно разпознаваема полза, това е Курмасана или костенурката. Курмасана е вторият аватар на Бог Вишну. Тази костенурка или Корма аватар, тя участва в мита за сътворението, в така наречената Самудра Мантан, когато боговете и полубоговете съвместно така разбиват първичния океан и по този начин отделят земята от водата от небето. Тази костенурка служи като фундамент, тъй като все още земята не е формирана и тази костенурка всъщност служи като постамента, върху който се случва това сътворение. Да не навлизам в детайли по отношение на митологията, но ето виждате как ползата костенурка не само ни свързва с Бог Вишну в неговата практика, но всъщност тя дава от една страна дава този характерен за костенурките, това характерно за костенурките отдръпване от сетивния свят, нали, което може да е най-често така представения духовен аспект на ползата, е, че практикувайки полза костенурка, ние всъщност започваме да работим върху това, постепенно умът ни да бъде дисциплиниран по начин, по който сядайки в медитация, ние да можем да се оттеглим и да се изключим от сетивния свят. Но по-дълбокия пласт на ползата костенурка е именно, че тя служи като фундамент за самото сътворение или по-точно за пресътворяването. Тъй като във ведическата култура реално няма начало, абсолютно начало и абсолютен край на битието, а има циклично редуване между периоди на проявление и на непроявление. И всеки път това нещо започва с един такъв процес на новоизграждане. И тази полза костенурка може много добре да ни послужи като фундамент на нашата практика, като базата, върху която да стъпим и да надградим в последствие нашата духовна практика. Друга много така разпознаваема полза в йога е полза лъв синхасана, за която говорих преди малко. Ползата лъв, тя е свързана пък с четвъртия аватар на Бог Вишну, Нара Синха. Този аватар, той е един от най-така кръвожадните, да наречем, аспекти, които Бог Вишну приема, но в същото време той е и най-мощният протектор, с който можем да се свържем, тъй като Нара Симха, неговата история, нали, е свързана с победата над злото, тъй като един от така най-известните поклонници и последователи на Бог Вишну е Пралат, така се нарича. Неговият баща, той многократно се опитва да убие Пралат, многократно се опитва да унищожи духовността, да унищожи ведическата култура и да я замени с култ към собствената си личност. И през цялото време Пралат, той е в така опозиция на баща си. И това напрежение между тях двамата ескалира до степен, до която Пралат е заплашен от смърт, застрашен е живота му.
И в така най-критичния момент, в резултат на непоколебимата си вяра, Бог приема формата на Нарасимха, за да предпази своя предан отдаден. Съответно, практикувайки симхасана, ние постепенно започваме да овладяваме този праведен гняв, да го наречем. Защото гневът сам по себе си има изключително разрушителна природа, но когато е овладян и контролиран, той има изключително мощна защитна функция. Друга изключително позната полза за практикуващите йога е така наречената буджангасана или кобра. Когато обаче говорим за позата кобра, ние правим пряка връзка с така наречените наги. Нагите са митичен народ, който в древността е живял хора змии, които така присъстват изключително активно в ведическия епос, в ведическия пантеон, в ведическата митология, ако щете. Нагите са деца на един велик мъдрец Кашиапа, за който ще говорим малко по-късно. Най-известните наги, това са Шеша или Ади Шеша, който е пряко свързан с Бог Вишну, и Васуки, който е пряко свързан с Бог Шива. Тези от вас, които така са виждали изображения на Шива, почти винаги той са забелязали, може би, че почти винаги той се изобразява с змия, увита около врата му. Това е именно Васуки. Васуки е и пряк участник в сътворението, в мита за сътворението, за който говорих преди малко. Нагите от така една по-езотерична гледна точка са свързани с изобщо кобрата, змията, е свързана с енергията кундалини, с нашата жизнена сила. И самата енергия кундалини често се изобразява като змия. И съответно нагите са били, не може да се каже, че те са били само добри или само лоши, както и за хората не може да се каже, че са били само добри или само лоши. Но винаги нагите са били наситени с голяма сила, с голяма мъдрост и с мистични сили, което до голяма степен се припокрива и с кундалини, нашата така мистична сила, която е заключена в нас и която до голяма степен нейното развитие е свързано с практиката на йога, до голяма степен е свързана с реализирането на този скрит мистичен потенциал, т.е. с реализирането на кундалини, с пробуждането на кундалини, с пробуждането на кобрата, ако щете. И съответно практиката на поза кобра има подпомагащ ефект именно по отношение на пробуждането на кундалини. И в същото време ни дава пряка връзка с двамата вечни безсмъртни спътници на Шива и на Вишну. Друга важна поза в йога и така много разпознаваема е позата Гарудасана или поза Орел. Гаруда е безсмъртен спътник на Бог Вишну. Този легендарен орел или краля на птиците или краля на орлите е въплъщение на идеята за вечната свързаност между аза, между индивидуалния, между човешкия аз и божественото. Гаруда се смята за средството за придвижване на Вишну. На много места Бог Вишну е изобразяван, че е възседнал Гаруда и с него се придвижва през различните измерения на битието. От друга страна, Гаруда има едно от неговите характерни качества, е именно, че той може в рамките на миг да посява огромни разстояния. И нещото, което е най-важно, може би, е, че той винаги е в присъствието на Бог. Той никога не се отделя от него. Тоест, практикуването на тази поза постепенно ни позволява и ние да започнем да изграждаме една непрекъсната връзка, едно непрекъснато осъзнаване, една непрекъсната форма на общуване и на близост с Божественото. Друга изключително емблематична поза в йога е Хануманасана или женския шпагат. Тя е свързана с Хануманджи, който е сам по себе си най-верният спътник на Бог Рама. Хануман или Анджанея, както се нарича той, е въплъщение на шакти, на силата, на вирия, на мощта и на бакти, на преданото служене.
За Хануман няма преграда пред неговата служба. Той не познава граници. Неговата отдаденост, неговата сила, неговата готовност да помага и да служи на своя възлюбен Бог не познават лимит. И съответно Хануман е известен с безбройните подвизи, които извършва по време на Рамаяна, на този легендарен епос, при който се разказва за живота и за действията и за приключенията, дори бих казал, на бог Рама. За начина, по който отива до Ланка, за начина, по който спасява неговата възлюбна майка Сита и за всички перипетии, през които минава. Но това, което може би е най-важно, когато говорим за Хануман, е, че той реално от една страна въплащава мъдростта, силата, отдадеността, но в същото време той е и абсолютно отдаден. Това е най-важното за него. Той е безрезервно предан на своя възлюбен Бог. В съвременната практика на йога много разпознаваема йога е позата войн или Вирабхадрасана. Но името войн реално много далечно представя скрития смисъл в позата. Защото Вирабхадра не е обикновен войн, не е просто войн, не е някой случайен войн. А Вирабхадра е митичен образ, който е проявление, въплъщение, изява на гневът на Шива. Когато неговата жена, Сати, първата му жена, първото превъплъщение на Парвати, е така, да го наречем, унизена по време на церемония, която нейният баща Дакша организира. И на тази церемония така се отнасят с голямо пренебрежение и дори с присмех към нейния възлюбен, към Шива. Тя в огорчението си се самовъзпламенява и умира. И напуска това проявление. И когато Шива разбира, че неговата вечна спътница, неговата любов е по някакъв начин унизена и дори принудена в нейната тъга да унищожи собственото си тяло, в гнева си Шива откъсва една от своите плитки, схвърля на земята, стъпва и от нея се ражда Вирабхадра. И този образ на неговия гняв всъщност Шива го изпраща на тази церемония и той там на практика избива всички присъстващи. И въздава една справедливост. И това е още един образ, който е свързан с праведния божествен гняв, който е почти неусмирим. И практикуването на позата войн много е една от позите, която стреми също както Нарасимхасана, поза Вирабхадрасана има за цел именно да ни позволи да почнем да се справяме с нашия гняв.